Каква е причината за протеста? Причината е, че ни сменят най-вече, без да се допитат до нас, метода на облагане на доходите. До сега плащахме 10% данък, който се удържаше на пункта и търговците внасяха след това данъка на името на всеки търсач, без търсачи да имат задължение да обявяват данък и така нататък. Сега се налага патентен данък, доколкото разбираме от изказванията на Министерството на финансите, по предложение на търговците от бранша, за да им се свали административната тежест, да ни попълват бележки и така нататък. Обаче за нас не е удачен патентния данък. По простата причина, първо, че, както са го написали и Министерството на финансите, с нашата дейност се занимават главно лица от пенсионери, лица от малцинствата, от бедни райони с трайна безработица. Тия хора за нас не е уместно да ги караш да ходят да си плащат данък, да подават данъчни декларации и всичката административна тежест. Значи, просто хората си кажат, които изобщо не знаят това нещо как се прави, просто няма да го правят. Де-факто, вместо да направят добро, те ще натикат още повече в сивия сектор. Другото, което е патентния данък, е общински данък и отива в общините. А пък общините стопанисват 8% от всички гори в България. Има даже общини, които не си стопанисват горите. Те, общините, нито извършват контрол, нито охрана, нито опазват горските територии. Те нямат абсолютно никакъв принос към нашата дейност. И за нас не е удачно те да вземат всичкия приход. А, например, на агенция по горите, които се финансират от държавния бюджет, да казват постоянно, че нямат ресурс, нямат хора, нямат... Ами, нека да си данъка по-старому, да отива в бюджета, от бюджета да пускат по-голям бюджет на агенция по горите и да му се вършат по-качествено работата. Как ще се отразя? Ами финансово пак не е справедливо, защото в момента има хора, които примерно излизат с едно кученци, вадат малко гъби, други излизат главно, които са, да ги кажем, професионалистите с по 5-6 кучета излизат, те вадат повече. Сега с патентния данък всички трябва да плащат едно, което не е справедливо. Най-добре си 10% на данък, който вали повече, ще се плаща повече, който по-малко ще плаща по-малко. 10% върху продадената продукция? Върху сумата, която се взема от гъбите. Независимо обаче къде сте брали гъбите, понеже сега тук ваши колеги казаха, че ако се наложи те да плащат патентен данък на всяка община, която посещават, също утежнява. Значи, по принцип така е написан проекта, значи говорили сме с трима счетоводители и с двама експерти от НАП. И никой не може да го тълкува еднозначно. Едни ти казват, има вариант да го наложат за всяка община, други казват, може да е един за на всяка. И никой не може да го тълкува този проект. Затова отпреди, може би, вече над 10 дена сме... Не, над 2 седмици станаха, сме пратили искане до министър Василев за среща, на която да обсъдим проблема, да стигнем до някакво решение, защото сме сигурни, че той не е запознат изобщо с дейността, със спецификата на дейността ни, специално за трофелите. Ние не е потърсил никой. Писахме преди седмица до министър-председателя с идеята той да ни покани на среща и да извика и министъра, и оттам нямаме никакъв отговор и сме принудени да ги накараме да ни чуят по някакъв начин. България, които се занимават с... Ами за трюфелите, специално около 30 000, поне официална информация, с другите габари сигурно ще отидат над 50 000, които се изхранват от тия дейности. Какво ще правите сега? Ми сега ще си направим мирно шествие, не сме тръгнали да правим проблеми на хората, те не са виновни за нищо, си направим шествието. Се надяваме да речем в рамките на 10 дена да ни чуят, да ни викнат на среща, да го обсъдим този проблем и патентния данък да отпадне. Ако не, ще се наложи да се ходи до София пред Министерството, най-вероятно след 10 дена. Ще блокирате ли движението сега? Нямаме намерение
буквално да го блокираме, обаче те са доста коли, докато отидем до Дунав мост и да се върнем, най-вероятно ще има затруднение в движението. После горе ще излезем на пешеходно шествие, пак ще се затурмози. Ама няма как. Ние имаме само едно предложение да отпадне патентния данък и да се оставим на стария метод на облагане. Още повече, че доколкото чуваме и от Министерството на земеделието също са изразили отрицателно становище относно налагане на патентния данък за нашите дейности. Дейностите са описани перфектно в закона за облагане на доходите на физически лица. Пише се добив на билки на гъби, 10% данък, като дори в закона е посочено, че се свалят и 4% за разходи, понеже ние имаме доста големи разходи. Може понякога 50% от което се изкарва е разход. Автомобили, поддръжка на автомобили, на кучета. Плащаме отделно разрешителни за всяко горско, за всяка община, където ходим. Всичко се остава същото, плюс новия данък. Искам категорично да заявя, че протеста ни не е политически. Дълбоко в основата на протестните действия, които предприемаме, са икономически проблеми и най-вече те са свързани с проекта за закон за изменение закона за местните данъци и такси, който вменява определя събирачите на недървесни горски продукти да преминат към заплащане на патентен данък. Ние считаме, че това е несправедливо и необосновано. Значи трябва да е ясно, че събирачите на труфели специално от дълги години се борим за регулиране на правилата на играта в бранша, изсветляване на всички процеси, взаимодействия и парични потоци. И в тази връзка сме поставили ние еднократно пред различни политически формации и правителства неотложността на решаване на тия въпроси. На 26 септември тази година се публикува за обществено обсъждане този проект. Ние веднага анализирахме и реагирахме и написахме писма до министъра на финансите. След като не получихме отговор и до министър-председателя академик Денков. За сега още нямаме отговор на желанието ни за едни работни срещи, в които, имайки на предвид все пак особеностите на бранша, непознаване на процесите, възможността за подвеждане на държавното ръководство в тая или оная посока, да изясним проблемите и да предложим работещи решения. Значи, трябва да е ясно, както казах в началото, че ние сме за абсолютно изсветляване на процесите, вече толкова години работим по този въпрос. И никой тук не постави въпроса да не се плащат данъци. Ние осъзнаваме нашата гражданска отговорност и сме готови на разумен диалог. Искаме да отпадне това предложение, да се върнем към системата на подоходно облагане, на облагане, което е справедливо. Освен това, второто ни искане е да се поднови гражданския диалог с правителствените органи. Значи имаме в последно време добър опит с Министерството на земеделието и Изпълнителна агенция по горите по решаване на някои други съпътстващи нашата дейност проблеми. Надяваме се, че ще откликнат и от финансовото министерство, защото с нас може да се разговаря, ние сме диалогични и сме способни да изградим и да намерим пресечната точка по редица проблеми.
В рамките на Европейския съюз Евростат води една много подробна статистика и се оказва, че недървесните горски продукти са сектор, който генерира общо взето приход почти идентичен с приходите от добива на дървесина. И това, за съжаление, в нашата страна се подценява. Съществуващия закон за горите не прави разлика между дървесина, недървесни горски продукти. Общо взето, те са под една формула, едно клише при регламентиране на дейностите с той или оня продукт в гората и се появяват в тая връзка определени колизии и несъответствия, когато говорим за порядък и регламент в работата и добива и търговията с недървесни горски продукти. Във водещи европейски страни, от които може да се учим и които защитават марката си, примерно италиански труфел, примерно френски труфел, труфел от Перигорд и така нататък, има много ясно и точно разписано законодателство. Ние бяхме стигнали в един момент, когато Десислава Танева беше министър на земеделието, създаде работна група, в която участвахме и със съвместните усилия на експерти от Министерство на земеделието и Изпълнителна агенция по горите, един щоголе приличен, приемлив и работиш проект се изгради, който в последствие послужи за основа и до разработване от различни политически формации, от различни лица и организации. Трябва да се получим от опита, че се касае за една дейност, която генерира десетки, ако не и стотици хиляди евро. За съжаление, вследствие голяма сивия сектор в голяма част от дейността ни, реални данни към момента не можем да дадем, но България се явява един от най-сериозните и най-големите износители на диво растящ труфел на Балканския полуостров. Във всички случаи нуждата от регламентиране на взаимодействието между държава събирач, държава търговци, между държавните институции има нужда от много сериозен регламент. И аз ще се надявам в най-скоро време Министерството на земеделието да отвори тая страница и да създаде една работна група, където с участието на всички заинтересовани страни да се намери най-после едно решение и държавата да може да се яви инициатор на регулиране, защото до сега, колкото уникално да звучи, инициатор бяха вече 10 години самите хора, които трябваше да бъдат контролирани. И в тая връзка аз не се съмнявам, че някои органи ще бъдат убедени в нашата и добросъвеност, и добронамереност. Ние всички искаме да са ясни правилата на играта, да работим спокойно, безконфликтно, както с държавата, така и помежду си.